Правя го за първи път и много се вълнувам. Предупреждавам, че видеото не е за хора с слаби сърца, не го гледайте. Понеже ми е противопоказано да използвам ботокс, съм се примирила, че ще си ходя на бръчкана и ще остарявам като катедрала. След консултация в бюти студио Renewal обаче, което се намира в Бургас, реших да се направя биоревитализация. Процедурата представлява инжектиране в лицето на хиалуронова киселина, която хидратира кожата отвътре, което дава в пъти по-голям резултат от кремчетата, които използваме, както и има лек лифтинг ефект. Аз съм от хората, които изпадат в паника от кръв и игли и припадат при всяко вземане на кръв, но този път ще видите, че бях добре през цялото време. Получавах разяснения постоянно и внимателно отношение. След процедурата нямах зачервявания и синини, а само леки подотини, които изчезнаха след като продукта се разнесе.